Слава Тебе, Господи, слава Тебе, Свята Тройце, един Бог в три лица, поклон на Святото Ти име. Събрали сме в името и достоинството на нашия Господ и Спасител Исус Христос. Молим Те, Отче Святи и Праведни, да погледнеш милостиво на това събрание. Молим Те, Душе Святи, да бъдеш на това събрание. Ела между нас, посети ни, изпълни ни със сила отгоре. Амин. Господи, слава да бъде на името Ти. Исус е Христе, Сине Божий, ние ще разговаряме, ще мислим, ще четем, ще говорим върху Божието Слово. Молиме Те това Слово да действа в нас, защото ние вярваме, че в думите Ти и в думите на цялото Божие Слово има дух и живот, и че цялото писание е боговдъховено и полезно за поука, за поправление, за наставление на Божиите хора, за да бъдат годни за всяко добро дело. Молиме Те да ни помагаш. Също ни дай и благодат за хваление, благодат за молитва. Молиме Те, Господи, Ти знаеш, че между нас има хора, които са дошли с проблеми. Благодариме Ти за тия, на които си отговорил и си отговорил на молитвите им и са разрешил проблемите им. Молиме Те за тия, които имат проблеми, да разрешиш проблемите им, да ни помилваш, да ни прегледаш, да ни простиш греховете, ако трябва да ни изобличаваш, ако имаме нужда от насърчение, молиме Те, насърчавай ни. Молиме Те, Господи, изцерявай ни и спасявай ни. Искаме да бъдем с Теб и при Теб, Господи. Молиме Те, Исусе, както казва апостол Павел, да се всели Христос във вас, да се вселяваш в нас чрез Твоето Слово, чрез Твоя Дух. Твоя Христовия Дух да бъде с нас, където и да ходим, каквото и да правим. Изпълвай ни със силата си, Душе Святи. Слава да бъде на името. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те за тия, които имат нужда от изцерени. Молиме Те и цари тия наши брати и сестри, Господи, и уния, които ги няма тук. Бъди там между тях. Докосвай ги, изпълвай ги със сила. Изпълвай ги, укрепвай вярата им и надеждата им. И любовта им, слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, Господи, молиме Те да ни изпълниш с Твоята божествена любов към всички човеци, към всички християни, към всички деноминации, дори с любов към враговете на християните. Защото Ти искаш такива да бъдем, да обичаме и дори и враговете си, за да бъдем синове и дъщери на нашия небесен Отец, защото Той обича всички грешни. Слава да бъде на името. Молиме Те за ония, които са в утеснение и ги измъчва дух на вина. Моля Те да ги освободиш от вината, защото ние знаеме, Господи, че Ти си понесъл нашата вина на Голгота на кръста. Ти си взимал нашата вина и там си изтърпял нашите наказания. Всички ония, които са изповядали греховете си, които са се молили за прошка на греховете, освободи ги от чувството на вина, за да може свободно Святия Божи Дух да действа със сила между нас. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те, помилвай ни и благослови ни с нас и в нас остани Души Святи. Амин. Thank you.
Yeah.
10-та глава. На следващия ден те влязоха в Кесария, а Корнелий ги чакаше, като бе свикал своите родини и близки приятели. Когато Петър влизаше, Корнелий го посрещна, падна пред нозете му и му се поклони. А Петър го дигна и каза: стани, и аз съм човек. И разговаряйки се с него, влезе и намери мнозина събрани и каза им: вие знаете, че не е простено на човек юдеин да се събира или да се сближава си до другоплеменник. Но мене Бог ми яви да не читам никой човек мръсен или нечист. Затова и бидейки поканен дойдох без възражение. Сега питам, по каква работа пратихте за мене? Корнелий отговори: от 4 дена до този час постих, а на деветия час се молих у дома си и ето застана пред мен един мъж в светла дреха и рече: Корнелие, твоята молитва е чута и твоите милостини се спомниха пред Бога. И тъй прати в Йопе и повика и Симона, наречен Петър. Той е костенин от Симона Осмаря, край морето. Той ще дойде и ще ти говори. На часа пратих за теб и ти добре стори, че дойде. Сега проче ние всички стоим пред Бога, за да чуем всичко, що ти е заповядано от Бога. Петър проговори, че наистина признавам, че Бог не гледа на лице, но у всеки народ оня, който се бои от него и върви по правда, приятен му е. Той прати на синовете Израил и ми Словото, като благовестеше мир чрез Исуса Христа, който е Господ на всички. Вие знаете застаналите по цяла Юдея събития, които започнаха от Галилея след кръщението, що проповядваше Йоан. Как Бог помаза с Дух Свети и с сила Исуса от Назарет, който изходи Юдея, правейки добрени и царявайки всички насилвани от дявола, защото Бог беше с него. И ние сме свидетели на всичко, що стори той в юдейската страна и в Йерусалим, и как го убиха, като го повезиха на дърво. Него Бог възкреси на третия ден и даде му да се явява. Не на целия народ, а нам, на предизбраните от Бога свидетели, които ядохме и пихме с него след възкресението му от мъртвите. И заповяда ни да проповядваме на людите и да свидетелстваме, че той е определеният от Бога съдя над живи и мъртви. За него всички пророци свидетелстват, че всекой, който вярва в него, ще получи прошка на греховете чрез неговото име. Докато Петър още говореше тия думи, Дух Свети излезе върху всички, които слушаха слово. А вярващите от обрязаните, които бяха дошли с Петра, се смаиха, че върху езичници се изля дарът на Света Духа.
защото ги слушаха да говорят на разни езици и да величаят Бога. Тогава Петър каза, може ли някой да възпре, да се кръстят с вода тия, които приеха Дух Святи, както и ние. И заповяда им да се кръстят в името на Исуса Христа. След това го помолиха да престои от тях няколко дни. Амин. Амин. Преди, може би, 60 години, аз съм учен, че влизам в някаква огромна зала, качвам се на сцената и там зад завесата са събрани няколко вярващи хора, които аз познавах. И там се чува глас от небето, който каза, Петър Велев да излезне и да говори на народа. И тогава аз казах, Господи, нека брат Никифор да излезне и да говори на народа. Гласът каза, не, Никифор, ти. Може ли Господи, брат Джорди да излезне и да говори на народа? От Баптистката църква имаш ли брат Джорди? Не, ти. Господи, но аз много трудно говоря. Аз много трудно говорих на времето, нали, аз съм ви казвал, че когато излизах на изпит, може да знам отлично, бех много срамежлив. И може да си знам отлично урока, но не мога да говоря добре и не съм през живота си, имам само една шестица или две шестици. И то защото ме усети и имаше представител от Министерството на просветата, който ме усети, че се смущава. И ми зададе един въпрос, няколко въпроса, между които спомням, как ще направиш един електромагнит. И аз на нула време обясних как, но той ме подведе така, че да ме освободи от притеснението. И следващия път, мисля, че ми беше по география или история, или изпита, това е на матурата, и когато влизам на изпит, той каза, ето го, силата идва, заповядай. И така ме освободи от това притеснение. А сега, когато чувам тия думи, аз съм, Господи, притеснителен, не мога да говоря. Защо? И казвам, защо аз да говоря? И тогава гласа казва, защото ти добре ме познаваш. А аз си мисля, че не познавам добре, наскоро бе повярваш. Ти добре ме познаваш. И тогава попитах, дигнах ръце нагоре. Господи, какво да говоря? Деяния на апостолите, 10 глава. И ние сега сме на Деяния на апостолите, 10 глава. Нали? Вече говорихме за първата част на 10 глава. Вече говорихме за това, нали? Не ме разбирайте криво. Аз много харесвам тия книги на двамата архимандрити, Висарион и Иоанн. За Ванка, за този дано, сега за суеверията. Много са необходими за българския народ. Но те допускат там една грешка, като говорят против виденията, откровенията и сънища. А Библията е пълна с видения, откровения и сънища. Ето 10 глава виждаме, че идва ангел Господен при Корнили и му говори. В същото време апостол Петър вижда видение. Плащаница са четверо ноги, нечисти такива птици и плечуги. Петре, заколи и аж. Никога, Господи, нищо нечисто не е влизало в устата ми. Това, което Бог е очистил ти за нечисто нечите. И Бог отрежда нещата и ето те идват, търсят ми и той тръгва. И ние сега четеме втората част, разглеждаме. По каква причина ме извикахте. И Корнили падна и се поклони на апостол Петър. Тук искам да се спреме малко, защото много хора искат да ни убедят, че Бог работи с специални хора, специални, избрани от Него. Той си ги подготвя от малки, от отровата на майката. Има такива. Такива са апостолите, такива са пророците. Има такива. Но Бог работи с всякакви човеци. И затова тук апостол Петър го вдигна и каза, стани, аз съм човек. Бог
работи чрез Святия Дух. Бог върши чудесата чрез Святия Дух, не чрез човек. Предната глава, вие знаете, по-предната глава, нали знаете, там, когато Петър Иоанн, Петър, апостол Петър каза на хромия човек, злато и сребро нямам, но това, което имам, това ти давам, а стани и ходи, вземи постелката, стани и ходи. И когато той скачаше, хората се взираха в тях. И кой му отговори? Какво се взирате? Да не ми да мислите, че от нашето благочестие и от нашето, нали, нашата... От той точно това, от нашето благочестие, ние вършиме това. Исуса Христа, разпнатия, когато вие предавате, когато вие увихте, той извърши това добро дело. И затова не вярвайте и не идеализирайте никакъв човек. Бог се избира някой човек и го употребява. И го употребяват. И не се надявайте да казвате, еди, нали, еди кой си, еди какъв. Стани и аз съм човек. Но много често ни представят такива и светиите, и в православни, и католиците, и протестантските. Некой велик човек, ето, велик им, да речем. И той е велик. И тичат при него, и аз съм свидетел, ходиха при него и нищо. Едно момиче беше парализирано, Господ каза майката да се покае, защото живее с един младеж от Бачо Киро там. И тя ходи на Бачо Киро, и младежа ходи на Бачо Киро, и си живеят като мъж и жена. И аз им казвам, оженете се, оженете се, обичаш ли, обичам, ти обичаш ли, го обичам. Обаче той не иска да се ожени, защото вика, тя е на годините на майка ми. Ама обичаш ли я? Обичам. А може да е на годините на майката ми, какво значение има? Вие годините никъде ще питат ли, абе, жена ти на колко години? А тя е вдовица, той е ергенин, може да се ожени. По тая причина Господ каза, че дъщеря няма да бъде изцерен. А тя се амбицира и вика, сега отивам в Швеция, при Бенихим, Господ ще изцери. Отиде в Швеция, върна се, детето е парализирано. Емилия. Сега в Белград е дошъл отбор. Отивам в Белгия. Върна се, детето е парализирано. Абе, оженете се, детето да оздравее. И той, Димитър, се казваше, ти не се бъркай къде не ти е работа. Викам, Господ ще ви съди двамата и вие ще отидете в ада, а това дете парализирано ще я прави. Защото вие живете в грях. И сте виновни това дете да не бъде изцерено. Един ден като пътувах с 11-ката, те живеят там некъде в Красна Поляна, минах по край техния блок и се помолих в трамвайка, Господи, въпреки тия двамата закоравени сърца, смили се на това момиче се мъчи, то беше ученичка 9 път. Смили се на това дете, Господи! И чувам властен глас тук на ухото. Никому няма да позволя да тъпче закона ми. Няма да стане. И те ходиха, разчитаха на човеци, не знам какво, не знам. И чезнаха, не съм ги виждал там повече, повече. Но не разчитайте на човеците. И да отидете еди къде си. Но Бог употребява човек. Нали? Ето, употребява апостол Петър. Употребява. Кога? Когато кажем истината на хората, когато аз вярвам и когато болния вярва. И Бог действа. И Святия Дух действа. Тук малко ще поговорим и по този въпрос. Има една заблуда в 50-та на църква, че когато човек получи дарбата да говори езици, той където и да е, в каквото е състояние да се намира, Святия Дух е в него с сила и с присъствие. То не е така. Това е една огромна заблуда. А затова апостол Павел каза, изпълвайте се с Духа Света. А на кого говори изпълвайте? На презвитерите. Изпълвайте се с Духа Света.
Ето сега ние тук сме събрани и може да се изпълним със Святия Дух. И като излезем там отвънка, вече може да не сме изпълнени със Святия Дух. И това изпълнение Святия Дух, то се чувства. То не може да се отмени. Но дарбата, която се дава да се говорят езици, тая дарба си остава. Тая дарба си остава. Бог е дал дарба на некои да пее, има хубав глас. Където и да ходи, каквото и да прави, да греши, да не греши, той дарбата му остава. Същото е изговоренето на език. Може ли да извършиш смъртен грях и да говориш? Можеш. Може ли да се убийство и да говориш? Можеш. Ама Святия Дух тогава в тебе ли? Не е в тебе. Апостол Павел обяснява в 13 глава какво става тогава. Може и планини да премества, може да раздам целия си имот, може да правя чудеса и да възкресявам мъртви. Ако любов няма, мед, що звънти, що трънка. Това дето трънка, има ли дух в него? Читарата има ли дух? Не. Празно, бъде, празно. Не. Но дарбата си остава, тя не може, тя е дадена вече и той не я изисква назад, защото когато казва на Мойсей, ако намрази жена си и дадеш разводно писмо, нищо не й взимай от това, което си й подарил. Нищо. Тя да си вземе всичко, което ти си й подарил. Та човека, на човека Бог казва така, той ще си вземе ли дарбата на някой, защото, нали? И оттам идва трагедията за това, което той казва. Ама ще дойдат едни и ще кажат, в твоето име възкресявахме мъртви, в твоето име цирахме болни, в твоето име извършихме големи чудеса. И ще им кажат, никога не съм ви познал. Идете си от мене, вие, които вършите беззаконие. Идете си от мене. Не знам дали ме разбирате какво ви говоря. Едно е изпълвайте се Святия Дух. Друго е молете се за кръщение се Святия Дух. И какво става тук сега в тая среща? Апостол Петър отива в дома на тия езичници, посрещат го. По каква причина, защо сте ме поканали, по каква работа и те му казват. Отая и такава работа, а той вече е предупреден предварително. Ето, иди, той се моли, иди там да им кажеш думи, чрез които те трябва да се спасят. Защото Корнили, ангелите не казват думите с какво, как трябва да се спасат, а човеците трябва да отидат и това е работа на човека, благовестителя, той, който ще занесе благовестието. И така разбираме, че Бог употребява обикновени човеци за тая работа. Какво стана? Корнили е капитан от римската армия, ротен командир. И той падна и се поклони на един рибар. Нали знаете, апостол Павел е прост риба, но той падна и му се поклони. Защото така и нас ни учаха, че светиите, че апостолите, че ония, които служат на Бога, са специални хора. Те са като едва ли не извънземни. Едва ли не те не грешат. А какво казва апостол Яков? Илия беше по-добро страстен нам човек. По-добро страстен нам човек, обикновен човек. И се помоли и каза да не вали дъжд и 3 години и половина нямаше дъжд. И пак се помоли, ама Илия ли направи да не има дъжд? Кой направи да не има дъжд? А Бог, той моли да направи да не има дъжд. Защото Ваал е Бог на водата, там на облаците, на нещо такова, пък Ашерата и тя е, неговите жени са и те са по въпроса за морето ли беше. И сега, защо
стана така, за да видат израелтаните, че тоя Ваал, дето е Бог на дъжда, не може да направи дъжд. И да разберат, че той не може да направи дъжд. И Бог го допусна. Нали, три години няма дъжд. Какъв беше? Подобно страстен нам човек. Апостол Павел говори по същото нещо, защото убеждават ни, че хората, които Бог ги е употребил, те трябва да бъдат специални. Не са специални. Бог може да употреби теб, може да те употреби. Това, което Бог иска да те употреби, е да вярваш. Не да си специален, а да вярваш. Защото специални бяха фарисеите. Те спазваха много закони. 360 неща трябва да спазват. Мисля, че бяха 360 неща, за да спазват истински събота. Моля да ги запомните 360 неща. Какво трябва да не палиш огън, това да не правиш, това да не правиш. 360. За да изпълниш Божията заповед. Не може. Но употребяваше ли ги Господ? Не ги употребяваш. Употребяваше тия фарисеи, които се смириха, които вярваха искрено. Като Павел. Нали? Един такъв беше Павел. Никодим. Нали? Бог видя сърцето му, дойде и такива, които вярват и се смиряват. И така, нека помним, че хората, които Бог ги употребява, не са някакви специални човеци. И те са човеци. Затова ни се внушава също на времето от комунизма, че другарите, ръководители на партията са специални човеци. Другаря Ленин е много специален. За съжаление, нашия бивш патриарх Кирил говори също, че той е специален и че той е най-великият пророк за всички времена. Нали, извинайте, че църквата го казва, но на едно събрание, в завод 6 септември, на 24, мисля, че 24 май му е рождения ден на Лени. 21, 2 април. Не, април. Април имаше голямо събрание. И там един, който го считаха да смахнат някакъв, дигна ръка и пита партиния. Имам въпрос. Другаря Ленин, много ли е велик? Много. А той ходил ли е на туалета? Да. На другия ден го уволиха дисциплина. Ме ходил е, разбира се, той е човек. Той е човек. Също той и с тия велики апостоли Бенихин. Ходи ли на туалета? Ми ходи той Бенихин. И сега ние трябва на тия хора, не гледайте на тях като никакви извънземни. Те са човеци, но Бог ги употребява. Когото иска той, когото той иска, не го употребява. И понекога употребява по-големи грешници, само като се смиряват. И така Корнелий обяснява какво се е случило. Един мъж в бяло облекло в бели дрехи дойде и каза, извикай Петър. И сега пастирите и свещениците казват, не може да бъде това, ангели да се явяват и така нататък. Ами може да се явява. Може да се явява. Ето, не може да има откровение. Аз на сън сънува, че трябва да стана да излезе и да проповядам. И всички, които се опочиха срещу мен, да ме спрат да проповядам, Господ ги разбира. Отидаха, някои ги няма, други свалиха, нали, един негов приятел и мой приятел, нали, началника на комитета ли беше на дирекция по вероучение. Забранявам ти да проповядаш, не можеш. Забранявам ти да проповядаш. За една седмица излезе досието му, едят на държавна сигурност и го свали от директор. И аз си проповядам. Събран се отнесе за някакъв. Аз си проповядам. Викат ме там, на държавна сигурност. Забранявам ти, но не може да ми забрани. Кой те разви? Бог. Бог ми разреши. Не може. Разберете го.
Защото когато Бог каже нещо, Той поема отговорността, нали, за защита и така нататък. И тук запомнете това как започва апостол Петър благовестието в дома на Корнили. Дома Корнили е събрал негови роднини и приятели в неговия дом. Не само той, но и роднини и приятели. Получило се нещо като домашна църква. И Петър проговори и рече: наистина признавам, че Бог не гледа на лице, но у всеки народ, запомнете тия думи, оня, който се бои от Него, от Бога, от Него с главна буква, и върви по правда, приятел, всеки руснак, американец, китаец, българин, сърбин, грък, турчин, всеки, у всеки народ, оня, който обича правдата, Боже, който се бои от Бога и има страх от Бога, му е приятен на Бог. И Бог, и той намира благоволение пред лицето на Бога. И така той благовества, и това ние трябва да благовестваме на хората. Какво се е случило? Той, Бог, прати на израелтяните Словото чрез Исуса Христа, който е Господ на всички. Когато благовествате, не говорете за Той, за Оня, за Петър Велев, за Илия Миланов, за не знам какво, това не е благовестие. Благовествайте на хората за Господ Исус Христос. Благовествайте на Господ Исус Христос, защото на мен ми се сърдат някакви, нали, православни брати и сестри, подскачат за това, но аз говоря истина. Аз говоря истината. До мен, на една и съща площадка, моята врата е така, нейната е така. И тая жена 7 години нямаше деца и се разплака. И аз си казвам: повярвай в Господ Исус Христос и Бог ще те благослови с чад. И тя ми казва: кой е той? А викам: къде живееш ти, бе? Абе, всеки понеделник у нас ние се събираме на молитва. Всеки понеделник у нас се събираме. А ние сме врата до врата. Нейният мъж влиза у нас. Ти не си ли влизал в църква? Всеки ден, вика, преди да отида на работа, минавам през Света Петка, запалвам една свещ за здраве и отивам на работа. Света Петка, нали, нямам нищо против светица, нали, българска светица, но тая жена не знае кой е Исус Христос. Познавам друга жена от Олно Камарци. Тя ходи на църква и изпълнява там всички религиозни обради на православната църква. И един ден ме среща на улицата и казва: сънувах мъжа ми, починал, че ми казва, че е гладен. И аз направих тук една питка и малко нещо, не знам какво тук, да раздам за Бог да прости. И аз си казвам, обяснявам, би сега, не може да е гладен, защото те не ядат. Покойниците не могат да ядат. Те нямат зъби, нямат томаци, те нямат зъби. Това се прави за спомен. Да си спомниме за него, за твоя мъж и да кажем: Бог да го прости. Ама аз той каза, че е гладен. Абе, жено, изслушаме се. Знам, че ходи на църква. Знам, че изпълнява обряд. Това е втори човек, за който аз се не стъписах. Викам: ти вярваш ли в Бога? Вярвам. А знаеш ли кой е Исус Христос? Ами Исус Христос, вика, може и да имало такъв човек, но не е много сигурен. Вие разбирате ли на какво дередже се намира българския народ? Ходи на църква и пали свет за здраве. Ходи на църква и си взима
от здравеца на Разпети петък, за здраве. Минавам под масата за здраве. Всичко се прави за здраве. И може да е имало такъв човек, но не е сигурно. Защо е това така? Имаш ли Библия? Нямам. Имаш ли Ива? Нямам. Защо? Ама и защото благовестието къде е? Нема. И голяма част, а ние се движиме между християни и ние това не го виждаме. Ние това не го виждаме. И аз си казвам, Господи, ама може ли тази жена всеки ден е влизала в света петка да си пали? Защо тя не е останала на богослужение? Защо нещо не е станало там с нея, да чуе за теб? Нема ли кой да й каже? Като влиза да пали свеж и бена го отида на работа. Некой да е заговорил, нещо да е попитал, нещо да стане. Кой да го направи? Ние. Ние трябва да го направим. Ние трябва да го попитаме. Вярваш ли? Като пали става, вярваш ли, че има Бог? И знам, че някой ще ме осъдат. Като чуят това, което казвам, те ще кажат, че не е от Бога. Но сънувах сън. Че отивам на църква на Света Петка. Има богослужение. И изнасят, има една такава голема икона на Света Петка. И я слагат пред олтара. И оттам излиза от олтара Господ Исус Христос. Това са, може би, четвърти път или трети, четвърти съм сънувал Господ Исус Христос. И главата му е над иконата. И те се занимават там, нали, тичат, нещо правят, какво правят, нали? И аз съм отгоре на Света Петка, нали, има балконче. Аз съм на балконче. И той ме погледна, погледите ми се срещнаха и той каза, Изместиха ме. Немам нищо против православната църква, но ако изместиме Исус, с Петър Велен, с Бели Гин, с Илия Милано, ако изместим Исус, къде отивам? Къде отивам? Изместиха ме. Това, видях това казвам. Сега знам, че ми кажат, кой си ти, за къв се мислиш, това той сън не от Бога. Е, не знам дали не от Бога, но ето жената. Тая жена повярва в Исус Христос. Бог я благослови, роди и за едно момче, още едно и едно момиче. Повярва, ето, Господ е изцерил от рак после. Защо? Кой? Исус. Ето. Исус. За Него става дума от Назарет. Как Бог го помаза с Дух Свети и с сила. Исуса от Назарет, който изходи Юдея, правейки добрени и царявайки всички насилвани от дявол, защото Бог беше с него. И ние сме свидетели на всичко, що стори той в юдейската страна, в Йерусалим, и как го убиха, как го повесиха на дърво, него Бог възкреси на третия ден и даде му да се явява. Да се явява и сега пастири, архимандрити, свещеници викат, не може Исус да се явява. Исус казва, се намира горе в тронната зала и той не може да се явява. И аз спирам. Пастир Димко Желев на халите и му казвам, имах един сън за тебе. Искаш ли да ти го кажа? Той каза. Погледна ме така малко. Ще остави Исус Христос, вика, за тронната зала и ще дойде тук да говоря на Петър Велев. Абе нищо не толкова е. Трудно да ми слушаш малко. И слушай ме. Добре, айде говори. Викам, сънувах много странен сън. Тримата пастери, 50-ни, сте пред вратата на 50-ния съюз. До вратата е пастир Червен. До него на средата на улицата е пастир Зарев.
а ти си на тротуара от другата страна, дето е съпроводния отряд, ти си на... от другата страна. Появи се една лопата, такава, дето слагат в фурните, нали? Лопата имате, слагат сляво. Тая лопата обаче имаше дъжки около 100 метра. Тя се дигаше горе в небето, удари котела на пастия Черник и той се сплеска до земята и почерня. Удари, отигна се, удари на пастия Черник котела, той се сплеска, но със собствени сили се изправи нагоре. Удари и твоя котел, и твоя котел подскочи във въздуха и се калайдиса и блесна гал. Какво означава това? Означава, че пастир Черник ще почине. Зарев ще го сведат от Амвона и те ще те поставят пастир на 50-тия съюз. И той. Ела в неделя. Ела в неделя да го кажеш от Амвона. А не верва, не може, Господ ще остави. И точно така стана. Черник тръгва за гарата, получава инсулт, вече не идва на църква, умира. Зарем го сварят и Динко Желък стана пастир на 50-тия съюз. Ще остави Господ, нали, но когато е залеко за него, тогава не го приеме, че е от Господ. А иначе не го приемаме. Ще остави Господ. Говори Господ и днес и ето това момиче, което аз го вярвам, църквите спът да се събудат, по църквите има скрит грях, още малко ще ви изтърпа и започват наказания. И вижте какво става по целия свят, наказанията започнаха, света гори, вижте какво става в Гърция, вижте в Русия какво става. Гърмат там разни складове и заводи и те крият. Преди две, сега Господ ми е дал тая способност. Усещам, когато радиационния фонд е, има радиация. И аз го казах от Амвона преди 2-3 седмици. Радиационният фонд е повишен. Нещо е станало некъде по света. И вчера са го казали, радиационният фонд беше повишен, но сега е добре. Но сега е добре. Ма дали е добре? Не знам. Сигурно е добре. Но когато беше войната в Югославия, и тук пълна е един пепел над София. И хората казват, нали, радиационния фонд е повишен в България да се вземат мерки. Радиото, това телевизия казва, това не е верно, това са клюки, това е лъжа. И не знам как се казват тия изотермисти ли бяха там, където измерват радиацията. И моят началник на отдела, хвана така с ръката си по една кола пръха и вика ела с мен. Отидах ми и вика, може да ми измерите и радиация. И когато аз съм имал такива наушниците, вътре вика, джей, когато има радиация. И ми вика на мене, нема ли радиация? И ги пита тек, има ли радиация? Има. Тие по радиото тях казаха, нема радиация. Няма. Ама има. Когато има, има. И тая радиация какво прави? И тя унищожава всичко. Тя ни съсипва. И хората викат, едва хода, не може, не мога, нещо, некоя не може. Еми тая не може, оттам идва. Оттам идва. Защо криете? Ами защото скриха и Чернобил. Ако не беха скрили, хората щеха да вземат. Кой е виновен? Ние няма да обвиним никой сега. Тодор Живков е виновен, че е гръмнал Чернобил. Некой е виновен и българин, че там е гръмнал. Еми гръмнал е, станал е, може да стане навсекъде. Стана в Япония, стана ли там? Гръмнал е на централ, гръмнал. И тогава имаше повишение на радиационния фон. И така. Христос, запомнете, имате проблем, тичате при Исус, ама Той няма да ни приеме, ние сме грешни. Напротив, Той приема грешни. Дойдете при мене всички отрубени обрани. Кажете му, какво ви боли. Кажете му, това ме боли.
И така както проповядваше той и обясняваше, че за него всички пророци и Мойсей свидетелстват, че този е определения от Бога съдя на живи и мъртви, това го казва и Корана, и мюсюлманите знаят, че Исус ще съди Вселената. Да. Не Мохамед, Исус. Той е съдята на живи и мъртви. И когато Петър говореше тия думи, Дух Свети излезе върху всеки, който слушаше Словото. И вярващите от образаните, които бяха дошли с Петър, се смаиха, че и върху езичниците се изда дарът на Святаго Дух. Защото и слушаха да говорят на нови езици и да величаят Бога. Тогава Петър каза, може ли някой да възпре да се кръсти с вода тия, които приеха Дух Свети, както и ние? И заповяда им да се кръстят в името на Исуса Христа. След това го помолиха да престане да престои от тях няколко дни. Какво се случи в дома на Корнели? Същото, което се случи на 50-ница в Ярусалим. Същото, което се случи в Самария. Същото, което се случи в Ефес. Същото, което се случи в Ефес. Дойде Святия Дух и ги изпълни с сила. Едни пророкуваха, а други величаяха Бога, други говореха на други езици. И сега, каква е грешката на 50-ните християни, които са изживяли своята 50-та? Те се заблуждават, че Святия Дух е винаги вътре във всяк и Той им е слуга. И те му казват, Святия Дух, направи ми това, направи ми това и Той го прави. Те се заблуждават, че Той винаги, Святия Дух е тук. И много от тех казват, на мен са ми казват, брат Петър, може ли да поговориш малко на Святия Дух? Как да говоря на Святия Дух? И така бе, говориш и Святия Дух говори от тебе. Викам, не може би човек ти, Святия Дух е Бог бе човек. Святия Дух е Бог, ама аз мога. Е как можеш? Аз мога да говоря на език. Ама какво като говориш на език? Ама когато аз говоря на език, Святия Дух говори. Ама не е верно, бе. Не е верно. Ти имаш такава способност да говориш на език. Святия Дух е Бог. Запомнете го, 50-ти християни. Святия Дух не е влияние. Святия Дух не е само сила. Той е и сила. Той е и влияние. Ама той е Бог. Той е Божество. Той е третото лице на Божеството. Той върши всичко. Той е действащия Бога в действие. Бог в действие. Исус го казва, не аз. Ако чрез Божия Дух бесове изгонвам, дошло е до вас Небесното Царство. Бесовете бягат от Божия Дух, не от Петър Вера. Макар че бесовете ме мразят. Вие чухте сигурно на Боле на Левада, Димитър Тодей, аз тебе много те мразя. И Димчо го мразя. И той е мразя. Димитър не ме мрази. Мрази ме Духа. Духа. Защо ме мрази? Защото говоря истина. Като говоря истина, то мрази ти. Защо? Защо така пише? Господ каза, че всички, които говорят истина, ще бъдат гонени и мрази. Защо? Защото изобличават греха. Задачата е не да ласкаваме хората, не да ги гаделичкаме, а да изобличаваме греха, да говорим истина. И говорете истината, истината ще ви направи свободни. Амин. Сега по въпроса за водното кръщение. Сега, сърдце, не сърдце, трябва да говорим истина. Официално Православната църква проповядва, че когато човек се кръщава вода, той се кръщава и със Святия Дух. Това е и духовно и водно кръщение. Този случай показва, че не е така. Нали? Първо бяха кръстени за Святия Дух, а второ заповядаха да се кръстят във вода. На друго место се кръщават във вода и Святия Дух слиза и те почват да говорят езици и да величаят Бога. И се подпечатват, но
Тук трябва да се спрем повече за това водно кръщение. Защото протестантите правят голем грях, ама много голем грях, като лишават децата от водно кръщение. Водното кръщение в Новия Завет замества обрязването, запомнете го това. Какво е обрязването? Завет с Бога. И Бог говори на пророците, на Авраам, на Моисей. Ако в вашето общество има човек, който не е обрязан, той ще бъде ликвидиран. Той не е в завет с Бога. Той не е в завет. И нареди Господ, кога да обрязват децата? На 8-я ден. Какво разбират децата на 8-я ден? Нищо не разбират. И сега протестантските пастири прокладат децата и младежите да не се кръщават. И това е голямо престъпление. А той идва не от пастири, той идва от БКП. Защото Димитровската конституция казва, втори член, възпитанието на младежите и децата принадлежи на държава. Нашия брат Пламен отива в общината и казва, аз не съм съгласен моите деца на 6 години да почнат училище. Искам, те са слабички, да заякнат на 7 години да почнат. Тия деца не са твои. Как не са мои, бе? Ваши ли са? Почнал се казва. Млъко е, тия деца са на държавата. Така пише Конституцията. Тия деца са на държавата. И тая държава е наредила децата и младежите да не учат вероучение и да не се кръщават и да станат атеисти и антихристи. И сега обвиняват брат Павел Игнатов, нали, че е бил агент и бил не знам какъв, но аз знам, че по това време него го интернираха, защото няколко младежи беха погарбали в църква, Божия църква и беха се кръстили. И за тая работа го интернираха от България. Нямаш право да кръщаваш младежи. Разбирате ли, това е тъпка от главите на пастерите да не се кръщават деца и младежи. И сега, днеска 30 и колко години в комунизъм, в демокрацията, те продължават да го твърдат от аморите. Децата да не се кръщават. Деца, които не са кръстени, не са в завет с Бога. Слиза епископ Николай. Не, сега той е, нали? Имаше друг преди. По време на комунизъм е една жена. Александър Невски. Александър Невски. В Александър Невски слиза една жена по столите и казва: Дядо Николай, моля да се помоли за моето дете, боледува. Кръстено ли? Не. Вярва ли го? Не, не може се. Ама как може? Той е отстранен от Бога. Кръстете детето. Детето на Томи Каракол е пастир, Томи Каракол е. Се ражда с аномали. Няма връзка между дебели и тънки черва. И професор Кенешлиев казва, това дете ще ви е максимум 9 дни. Майка му сънува сън, кръщете детето. Те отиват в някаква църква на Петър Берон, има му някаква православна църква, кръщават детето. Сега Самуил е мъж. Разбрахте ли ме кога ги говорим? Това, което правят евангелските пастири срещу децата на България е престъпление. И то е записано в един от съборите. Лаодикийския събор, ако не се лъжа, 124-то правило. Който проповядва да не се кръщават деца, да бъде анатем. Да ме чуят всички пастири. Който проповядва да не се кръщават деца, да бъде анатем. Анатем е отлъчен от църквата. Ама аз проповядвах, ама аз пеех, ама аз се молих. Проповядваш лъжа. И лишаваш децата на България от благословение. Всички деца, които не са кръстени, те са отстранени от Бога. Ама заради ние ги представихме там. Ние ги представихте, ама не ги кръстихте. Какво става при кръщенето? Говоря за православното кръщене. Защото ама и те трябва да го направят по същия начин. Отиваш да се кръстиш в църквата.
И свещеникът те пита, вярваш ли, че Исус е Син Божий? Вярваш. До сега си служил на Сатана. Отричаш ли се от Сатана? Три пъти. Отричам. Отричаш ли се от Сатана? Отричам. Отреча ли се от Сатана? Три пъти. Отрека. Съединяваш ли се с Христа? Съединявам. Съедини ли се с Христа? Съедини. Също остави за детето. Какво става с това дете? Тогава свещеникът го помазва и казва. Първо го кръщава, кръщава се Божия раб или Божия старабиня в името на Отца и Сина и Светия Дух. И след това го кръщава и казва, печат, дар, Духа Святаго. Водното кръщение е договора между човека и Бога. Договора между човека и Бога, Стария Завет беше обрязване. Новия Завет е кръщенето. Не го подценявайте. И цяла България кръщенето се подценява. И при православни, и при евангелисти, и навсекъде. Е, голема работа. Много голема работа. Много голема, защото ти влизаш в съюз с Триединния Бог. Влизаш в съюз с Небесното Царство. И това Небесно Царство ти си в съюз и когато ти имаш проблеми, това Небесно Царство те пази и ти помага, и ти изцелява, и те благослага. Когато не си в съюз, то не се занимава с теб. То не се занимава с теб. И аз ви казвам, ето, свидетел съм на един пастир, дъщеря му стана проститутка, не е кръстен. Сина му психично болен. На Стайко, който беше между нас, също баща му беше пастир във Варна. Много известен пастир, много добър пастир. Не го кръстава. Защо не го кръстава? Сега има много един известен баптистки пастир в Сандански, много известен. Митко Пългоров. Сина му не е кръстен. Сина му вече на 30 години. Папка си, цигари, пури, пие си и си ходи и си знае. И баща му учи народа. А не е учил, не е научил сина. Защо? Защото не го е кръстил. Не е кръстен. Отиваме в едно семейство, баптистко. 16-17 годишни деца. Молят се. Деца като ангелчета, молят се и ги питат, роди, а ти деца кръстен? Защо? Еми пастирът казва, че трябва първо да бъдат спасени и тогава да ги кръстят. Ма те са по-спасени от вас, бе. Какво казва Исус на апостолите, когато те възпираха децата? Не ги възпирате и не им пречете, не пречете на децата да дойдат при мене. Това са думи на Исус Христос. Кой пречи на децата? Пастири, свещеници, депутатите, народно събрание, пречат, против вероучението гласуват, пречат. Управници заповядат децата да не се кръщават. А беха измислили комунистическо кръщене, нали? Комунистическо там. Да, именуване. Да. Казва комунистическо венчаване. Един албек хумна едно семейство и свещеника казва, че за да ги венчаят, трябва да отидат да подпишат съвет. Не има разрешат. И ние отишат, отиваме в съвета и там годеника казва, абе, искаме да се ожениме, да се венчаваме, но така при закона, че може да дадете един документ тук, че сме подписали или да се подписат. Но то не става така, нали? Трябва тук да дойдете официално, да ти добре, айде, ето, дошли сме официално. И тя почна да говори там за Конституцията на България. Абе, остави ги тия работи, аз съм за две висше образование, знам Конституцията, вика по-добре от тя. Абе, дай да се разпишем и дай ми Белеска да ти да се реша. Но това е закона, трябва там в съвета да се закони. И се озаконяват. И като не се кръщават, като не се венчават, те не са благословени. Не са благословени. И сега сестра Здравка, тя спокойна вече, но във времето казва на мъжа си, ние трябва да се венчаваме. Не сме венчани.
Ali пиме чаркиме, не имаме внуци, сега ще правим сватби. Искам да се венчаем. Казвал съм ви, отива в Давидуша на разходка, чува отвара се небето, небето пее Аве Мария. Аве Мария не я призна ни православен, ни протестант, защото тя е католичка. Аве Мария не я призна, песента не я призна. А небето и ангелите я пеят. И чува глад. Димитре, защо не искаш да се ожени с Здравка? И той глад го стряска, той се прибира дома, Здравче, търси кумове, ще се венчаваме. Тя мисли, че той се подиграва. Но се е подиграва, бе. Дали? С тия работи няма да се подиграваш. Може да се подиграваш други неща, но с господните неща не може да се подиграваш. Чакай, бе, не се подиграваме. Че се женим. И тя покани сестра ми, сестра ми мисля и точно и станаха кумове. И се венчаха. Не са венчани. Когато не са венчани пред Бога, не са отзаконени. И сега има такъв нали, закон за това, как бе. Заимно. И ме питат. Някои млади хора, млади мъже, не ми е питат. Редно ли? Ами, сега па сестра ми е почела някъде, от някакво списание ли, в някакво ли, такова списание, че венчаките били започено от 1800 и не знам как. Венчаките започнаха по времето на Исус. Къде беше Исус? На Кана. Ема те там са се събрали. Не са си събрали. Какво стана на това деца? Жено, ти доведи мъжа си. Няма мъж, верно, че нямаш мъж. Петима мъже си водила, водила и нито един от тях не ти е бил мъж. И то, дето сега водиш, той не ти имаш. Ти живееш с него, а той не ти имаш. Защо? Защото не си узаконен. Разберете ме тия вечерки. Те си имат значение. Не казвам, че непременно трябва в православно. Може католически да се венчаеш, може 50-та, може каква ще е, но трябва да се венчаете пред Бога и да кажете. Жената, питат жената, обещаваш ли пред Бога или тия свидетели, че ще се гриж за Него? Когато е здрав, когато е болен, в имане, в немане, обещавам. Това нещо е записано на небето. Питам мъжа, обещаваш ли? Обещавам. И после, след некоя друга година, е видяна и моето ребро. Е не твоето ребро, а там твоето обещание седат. И после не ти върви. Тя не е моето ребро. Ще видиш твоето ребро. Не си е научил ребро. И за това, за това казвам. Венчавайте децата си. Венчавайте дъщерите си и синовете си. Кръщавайте си децата, бебетата. Това е лъжа, която се проповядва по евангелските църкви. Исус казва, оставете децата да дойдат при мене и не им пречете. Не им пречете, да дойдат децата. И аз за това ви казвам, че много деца са болни именно защото не са кръстени. Защото не са кръстени. Едно момче припадаше в Долно Камарци и не беше кръстено. И майка му ми разказала, че са го закарали в Стъргел, там при свещеника да го кръщават. И това момче, което е припадало, Николай се казва, след кръщенето само каза така. И от тогава край ти пазва. Изповте нещо и излезе. Духа? Той е дух, който го е тормозил и го е мъчил. И сега, какво казва апостол Петър? Заповяда да се кръстат. Кои? Целият дом на Корнилий, приятелите,
родините, които беше събрал, всичките те да дойдат и да си кръстят. И заповядат. И затова кръщането е задължително. Означава, че и децата, нали? Има заповед, да, за кръщането. И затова говорим, за това, че нали, може да дойде Святия Дух да ни изпълни преди кръщането, да ни изпълни. Може да ни посети. Може да ни посети. Но всеки един от вас трябва да има и своята 50-ница. Не само волното. Моята 50-ница беше на едно Възкресение Христово. На едно Възкресение Христово, след като се прибрах вечерта, през нощта практически, цялата ми стая се освети, имах там едно видение и усети, че от главата ми до краката ми минава много голяма сила. И от краката тая сила минава нагоре и надолу, така с много голяма сила. И аз без да знам какво говоря, извиках: Господи, изсиси от мене, защото съм грешен човек. Видението изчезна, но силата продължава. Силата стоеше във мен и продължаваше. И на другия ден, или може би, да, на другия ден, на Възкресение Христово, аз отидах на Бачкино и разказах това, което аз съм видял, нали, и живял. Един от братята ми каза: защо си изгонил Господ? Защо не го поиска нещо? Аз не знаех какво говоря, той духът ми изговори, без да знам какво. Иди си от мене, Господи. Но трябва и това да го кажа. А една сестра, много духовна сестра, се изсмя и казва: брат Петре, да не си изживял нещо сексуално. Знаете ли какво сънувах следващата нощ? Сънувах следващата нощ, че това нещо съм го написал. Какво съм видял, нали, пред нощта и го давам на тия хора. А пред Бачо Киро има една локва скала, а те го хвърлиха това в кълта и го стъпкаха. Сами се изтълкувайте какво означава това видение. След доста години този брат, който ми каза: защо не си му поискал нещо, и така с ирония малко с подигравка, видя някои царения, големи царения, някои царения, които станаха, нали, това знае, никой чешко от друга тази, от Герман и други. И тогава той ми казва: виж какво, аз сега ти вярвам, а тогава не е това, аз ти вярвам, че пред тебе е минала сила. И тая сила е енергията, която ти е дадена на теб, като е екстрасенс. Абе, човек, аз не съм екстрасенс. Той е християнин. Той е християнин. Той е от дете. Баща му е християнин. За какъв екстрасенс ми говориш? Не! За мен ти си екстрасенс. Това ми го каза пред вратите на Света Неделя църква. Качи се на трамвая, повече не го видях и казаха, че внезапно е починал. Това ни беше раздяло. Какъв екстрасен? Изпълвайте се със силата на Святия Дух. Стойте в Йерусалим, докато се облечете в сила отгоре. Как става това обличане? Това обличане не е никаква дреха със сила да я облече. Обличането идва отгоре. Святия Дух слиза върху него или върху нея и изцелява, премахва болките и така. Но това, това изпълнение със сила чувствам, когато някой изповяда греховете си, искрено се разплача пред Бога, моли се за прощане греховете и тази сила идва върху него, идва и върху мен. Но тя не е постоянно върху мене. Нали? Аз не съм най-електризиран, както някой, нали, мерят там
Вие дека биотопове. Ако ми преберете биотоповете, ще видите, моите биотопове са най-малкото. Не мога да си измерва. Нема биотоп. Това е измама. Това е лъжа. Това е измама, да не се лъжи. Енергии. И околът от църквите, дали този свещеник. Весели. Стига сте обирани пръха по икони. Моля ми се. Ходят се стане ден и така пара. Обират енергиите, така. Стига сте мазали това. Некои не са чисти ръцете и мазали. Не са чисти помни. Как ще мазите с ръцете? Енергии. Няма енергии. Няма енергия тук в църква. Енергията е в Него, в Исус, в живия Исус. В Него е енергията. Това е истина. И това е силата на Святия Дух. И затова тия хора се изпълниха със Святия Дух. В момента, когато Той говореше, какво стана? Дойде Святия Дух и ги изпълни и посети със сила отгоре. Това стана с дома на Корнели. И всички тия хора бяха посетени. Посетени със сила и със благодат. И аз ви казвам, че за мене това възкресение, през нощта на възкресение, когато тая сила дойде върху мене, това беше за мене 50-тица. Моята на Петър Велев 50-тица стана на възкресение Христово. Такава сила не съм никога вече усещал. Усещам помазание и сила, когато се молили за някакви боли. Но това беше много голяма сила. Тая сила минаваше от темето на главата ми до пръстите на краката ми. Е така. И ме изпълваше и тя не е само сила, тя е едно блаженно състояние. Едно блаженство, за което апостол Павел казва, че око не е видяло и око не е чуло. Ама това, което аз съм изживял, е сигурно мъничка частица от това, което ще бъде там. И ако бъдем там, в неговото присъствие е точно това. Това състояние на помазание, на сила отгоре и на благословение. А тук ни се дава по-малко така да вкусиме, за да знаем какво е там, защото тук сме човеци, грешни. И така, нека помним тая глава, че без Исус нищо не може да стане. И ако имате деца некръстени, кръстете ги. Не го слушайте пастир. Не го слушайте партийния секретар. Кръстете си детето, защото 344-то постановление на Централния комитет на Българската комунистическа партия от 57-та или 56-та година е записано. На членовете на комунистическата партия се забранява да си кръщават децата. Бабите ги кръщават тогава. Моля? Бабите ги кръщават. Е. И има още нещо там. В това постановление са описали. Един партиен секретар от Хасково, един кой си трите имена, си е кръстил детето да бъде порицан пред партията. Той е извършил престъпление. Кръстил се е детето човек. Бил е партиен секретар, но си е кръстил детето. Ими няма как да слуша и на Бога. Мой първи братовчет беше околник на вкат. И пратил двете си деца на стринка ми и казал: вики свещеника, защави децата ми, аз искам моите деца да бъдат българи, християни, не езични. Не езични. Така че, кръщавайте се, ето, апостол Петър заповяда, всички, не каза, само бабите и дядата. А имало ли е деца в дома на Корнили? Ема, то не... Може ли в такъв голем дом да има дете? Може ли в такъв дом? Приятели, роднини. Събрали са, поканили приятелите, поканили роднините и там в този дом да нема деца. Има ли такъв случай във вашия живот да поканите роднини, близки, приятели, предучени и да нема деца около вас? Ами кой както е убеден, обаче аз съм твърдо убеден, че трябва децата да се кръщават.
За мене Господ ми даде откровение, че моето кръщене, законното ми кръщене е станало в църквата, в Подуинската църква, на улица Черковна. Там е записано моето име. Животворен източник. Да. Второто ми кръщене е на Витоша Бояна. Не е законно. Защо? Защото апостол Павел пише: един е Бог, един е Господ, една е вярата, едно е кръщението. Не има 100 кръщения. Едно е кръщението. Но тия, които не знаят, Господ няма да ги убие сега, че са повярвали на тия пастири, които искат да се кръщават втори път, за да ги запишат в регистрите и да отчетат дейно. Нали, еди колко си се кръстиха, ама те са били кръстени. Казвам го това за Палао, беше някакъв дошъл на стадиона Академик и казва там, нали, превеждат му колко хора искат да излезнат напред и да се молиме, да се молят за тях. И излезнах и аз на стадиона, целият стадион излезнахме и той се моли за нас. И след това, като се молихме, ни дадаха по едно картонче да си запишем трите имена. Написахме си трите имена, той събра картончетата и с тия картончета ще отиде в Америка и ще каже: е, тия хора повярват. А всички те на стадиона бяха вярвали. И какво е това? Това е лъжа. Това е лъжа. Тия. Той трябваше да каже: има ли хора, които да предадат живота си на Исус, които не са вярвали и ще да излезат на стадион? А има ли хора, които искат да се помолим за теб? Има, ето всички искаме да се помолим. Все едно аз да ми взема сега и да кажа: ето тия повярваха, защото аз ви говорих и те вие повярваха. Защо се прави това? Защото на основание на тия числа той ще получи съответните хора, нали, оттам като отиде и така. И така се разбираме вече напред във времето. Антонио, искаш ли адреса, телефона или се отказа за работа? Не, говорихме. Ама оня път беше същата работа. След молитвата вика, че си взема телефона, обаче молитвата ми е една и телефона остава. Може ли да не е Божието? Кое беше това постановление? 341 ли каза? 344. 344. Това постановление. Вижте, повтарям това, което го казах миналия понеделник. Ако имате партийни билети, върнете ги. Не може да служите на партията и на Христос. Тая партия е партия на Антихриста. Ако може да прочетете нещо, на руски език има много неща сега. Това са те свещеници, владици и там пускат по обръзване. Един от тия свещеници, свещенослужители казва: Ленин разори Русия. Съсипа църква. 60 и 2000 църкви са били разрушени в Русия. Камбанариите потрошени, даже там Климов ли си казваш? Климов. Тези лоялите не могат да поемат да претопяват. За претопяване на камбанариите. И всичко това е било дело на духа на Антихриста. И свято ние като го увеличаваме, другара Вали, другара Стали и там другите, нали, ставаме съучастници. Нали, казах ми, нали, една пътека
избити демони. Гледах по тази телевизия ангели, също само главата и крила. Нали? Но, такива, те са серафими и херовими. А тия са избити. И такъв херовим е духа на комунистическата партия. Това е херовим. Но кой е херовим? Херовим на антихриста. На духа на антихриста. Като вие държите тази партина шведска карта в дома, той дух има власт. Това дух има власт. Аз имах един сън за Китай от проблем. Имал е проблем и то много сериозни. И когато се моля защо, Господи, и я виждам гъм и тази си е един толкова голем портрет. Държи портрета, но така е. Това е на други. И чува власт. И свърли портрета на тоя тиранин Сталин от своя дом. Отидахме да се водим за една сестра, болна. Идваме там в стаята, срещу, както е спалнята, не среща друга на Сталин. Е толкова голем. И мъжът и казва... Вместо икона. А? Вместо икона. Вместо икона. А тя е вярваща, но той казва, аз съм сталинист. Уважавам християните, нали, че аз съм сталинист. И ти ли си? Жена му си отиде. От там, при Димитър от църквата, една страна ме заведе, точно на спирката, на последната спирка на тролея, дето върти тролея, точно той е блок. Един брат, който редовно посещава църквата, при Димитър 52-та. Разборал се от рак. Отивам при него и в хола му, той лежи в хола на едно лего, барелев, колкото часовника, Кърбъл, Ленин, Сталин и Димитров, Георги Димитров. Викам, какво правят тия тук? Не вика, аз съм такъв гипс или това ми права и си ги направих тук, да си ги гледам. Ама викам, не може, Господ не ме да ти се рим. Димитров е наредил заедно с коларната си взриви църквата Света Неделя. Избити са 200 невинни българи са загинали. Кръвта на тия българи вика за отмъщение. И ти го държиш тук отгоре на стената. Махни ги, ако искаш да бъдеш, няма да ги махна. Няма. И после сестрата вика, какво стана? Особен брат, а умря ви. Какво е това? Идоли. Идоли, нови идоли. Това беше задачата ни да махнем и колите, за да сложим. Да. Да ги сложим тек. Нали? Те за своя си не мога, аз няма да ги съда, нито ще ги пращам това. Господ ще съди Вселената. Той може да ги употребява, защото това Господ върши всичко. Но ние трябва да знаем на коя страна стоим. Сваляме иконата, един лекар. Неговата жена работила в завода, дето аз съм работил. Тя ме познава. Нас не я познава. Мъжа и доктор се разболява в рак. Извикаха ме да се молим. Молиме се, за време той се подобри. Обаде ми се поцелувава, мъжа ми се глуши. Пак отидам с Томи Каракове. Пак се молим. Той пак се подобри. Мина три дена, той пак се върши. Викам, то ме да отидем сега да видим какво става. Ама не ме да и се обърна. Отидем и ние отваря майката вратата. Той лежи в спалната. И казвам, е тук, над спалната имаше една икона на Господ Исус Христос. Една е такава, голема икона. Къде? И майка му, кой е един шкаф там, е тук. А викам, какво прави тук? Когато ние отидем с Томи, иконата е на страната. Когато ни нема, тя скрие. Викам, защо криеш? Ами защото колегите му се вика комунисти и тук може да го волнат от работа. Ами синът е умирал от рака, ти се грижи за колегите му. И той човек се замина. Не може. Не може.
Не може да го унижаваме Господ. И сега ние идваме тука, защото ще дойде некои евангелист тука, некои от некъде, нали, дай да свалим иконата, защото ще дойде Беликим или некои друг. Не може. Това е Господ на Господарите. Бележките са малко, ще ги прочетем, ще се молим. За Розали и думати. Изцелени на повредени прещени артрит. Шипове. Вярваме, че чупеното вече е здраво. Бастуни. А? Бастуни. Аз бастуни, кога боли. Не е трудно да изказва стълбите. Тя се страхува още. Добре. Да се помолим Господ да разреши проблемите в работа на сестра Йоанна. Моля ми се, от сърце ми моля, тия проблеми да се разрешат, защото са важни. Да се молим за Христо, който ни пада от епилепсия. Брата и сестри, нека да се молим Бог да изцери от синузит, кашница и щитовидната жлеза. Сестра Елия, също за Антонио, изцелени на болки в кръста и в двата крака. Да се молим за тези болни жени за изцеление. Сестра Петранко от Стара Загора, Бог да избави от атеросклероза, смачкани прещини, болки в краката. Василка, Бог да я привлече към себе си и да избави от тумор, бъбрика и черния дроб. Молитвена нужда за освобождаване от нощно изпускане на Михаил и Тодор. Амин. Господи Исусе, дай мир в душата на моя брат, в Господа Танчо. Учител, още не е започнала учебната година, а той е в тревога. Сестра Верка, не те притеснявай, сестра Верка. Господ ще му намери работа. Господи Исусе, помогни бригада от 6 души, между които е и мой много близък, да се справят успешно с укрепяването на скален участък в тестолинейката град Велинград до Якоруда. Благослови ги, Господи. Амин. Добре. Yes, брат, ще се мога, че другото, за твоя проблем е, че другото седмица прибирам в Германия вече. Другата седмица си. А другата седмица си. Сега. Пак за това проблем. Ако има някой да прослави Бога, сега е време. Давай, сега. Да. Ела, тук ама се обърни на там. Сега. Да, това е да тук и ще слуша Бога. Да стане ни казвай. Аз за първи път бях тук миналия понеделник. И много благодаря, че ме подкрепихте в молитва за нашите нужди и специално за моето здравословно положение. Аз имах, преди да пътуваме, започна много силна болка в дясната, в лявата гърда и една бучка се образува. На другия ден пътувахме и аз бях много притеснена. Но благодаря на вашите молитви, подкрепя на вашите молитви, благодаря на Господ за от събота аз се събудих без болки и без бучка. И искам да прославя Господ за това изцеление. И още нещо, защото аз от година и половина имам едно главоболие, което се появи също. Минах много прегледи, също и лечение, но болката се понамали, но остана при определени положения, като кихам, като се навеждам. И, но от събота аз кихам свободно, без да имам това силно главоболие в главата.
Слава Богу. Благодаря на Господа. Добре. Слава на Бог. Жив Господ. Има ли някой да прослави Бог? Давай, Лора, давай. Ма не ти виждам ръката. И слава на Бога, че се грижи за мен. И ми пази живота някой път, даже без да знам, не се отказа, че съм била в някаква опасност. И Бог ме запази. Запазвала е Господ. Запазвала е живота и... Нещо кой е знал? Катастрофа ли? Даже и който не знае Бог опази, без да знае да се помоли, примерно. Бета знае, Бог и пази живота. Просто има моменти, в които не знае, че е в опасност и Бог я запазва. И въпреки това Бог я опазва. Еми слава на Бога. Ами аз мисля, че всички шофьори ни пази Господ. С мен имаше минали седмици, ви споменах така две големи премеждия, но сега искам да прославя Бога. То не съм аз, който ще го прославя. Той върши толкова чудни неща и се прославя. Ние просто да имаме очи, да виждаме всичко това. В четвъртък или петък имах голямо премеждие с едни ключове, които в един момент изчезнаха. Можеше да съм ги оставил на много места, където ще да нямам достъп до тях, но някак си Господ ми даде спокойствие, молих се и след часове, разбира се, но в един момент той ми разкри, че в една кутия съм ги сложил, в която трябва нещо служебно да върши и можеше да си остана там и аз да не мога да се прибера вкъщи. Но ми даде възможност да проверя отново на това място, на много пъти други неща проверява, къде ли не, по служебни места, по кола, по другаде. В този момент, така, след още една молитва и там имаше псалми, които Господ ми ги даде да чрез тях да се помоля. Благодаря ти, Господи. Вършиш чудни неща, дори и за такива, които не изглеждат много съществени, но... Да, слава на Бога. Ами аз искам да благодаря на Господ, че ни защитава и чува молитвите ни и веднага в момента ни помогна, защото имаме голяма нужда за помощ. И в момента веднага се притича на помощ и благодаря му, защото веднага нямаше да сме живи да се видим. Слава на Господ. Слава на Бога. Панчо. Искам да благодаря за нещо, което може би не е много съществено, но днеска духа ще вятър въпреки голямата горещина. И се деянеше, живееше се, може да се прибера, защото аз карам велосипед. И беше добро. Това е и благодаря на Бога. Той знае кога, как да ми помогне и какво да направи. И за много други неща мога да благодаря, но винаги благодаря, защото сме живи. И сме тук, и сме с него, винаги и навсякъде. Благодаря. Има ли брат Христо? Благодаря на Бога, че милата година на десната ръка теха започна да, така да се проявява ставите на майка ми, артритори. Молихме се, помня тук и Ливан. Изчезна, обаче сега на този езимен и набиден пак се опитва да се връща. Се молим да се махне. Ще се молим да се махне. Да. И да благодаря на Господа, че ми реши една материална нужда за няколко собствен лева, като ги няма. Да. Но се намериха близки, които ховеха и благодаря на Господа, да, че се снабдява нуждите, когато са нужди, а не когато са ми прищепки. Има ли някой от правен? От правец има ли човек? Няма. Много казаха, че ще дойдат от правец. Некви хора, с някакъв младеж, болен, но не са дошли. Може би голямата горещина ги е спряла. Добре, ние сега ще молиме, а след това, ако има отделно, някой е дошъл за по-специална молитва,
се молиме за брат Мирослав, може за нашите дечица, може за нашите дечица да се помолите. За дечицата нашите. Да, за децата да се молиме. За всички деца. Моля ви, Господа ни изпълва със сила да укрепи волята ни, да следваме Неговия спасителен път. Амин. Имаме нужда от укрепване на волята да се противопоставяме на всички атаки. Човешки, демонични. Амин. Те страни. Аз имам диабет на полинефропатия и много ми ме болят краката и така хвърт малко като патица. Добре. Да оставам по-съмно. Сестра Джинка, сестра Цецка. Нека да се помолиме за Стефка от Холандия. Болна от сърцето. Сърце. Сърце. И ме питаха миналия път дали сме се молили, вика имаше други и така не можахме да се помолим. Абе не можахме, аз казах на думите не отчита на мене, но пак въпреки това сърцето да се молим за Стефка. Тя иска това събрание. Добре. Също така за Таня от Швейцария, защото ние сме се молили, Господи, молиме се за Мария от Швейцария, но тя ми е писала сега на скайпа, не съм Мария, съм Таня. Така че сега просто се молиме за Таня. Мария от Германия. Мария Штурм. Мария, тя е от Германия, тя е от Швейцария. Или имаше една Таня от Пазарджик? Мария от... Таня от Пазарджик, молихме се за нея, молили сме се, беше много зле, майки беше много зле. Слава на Бога, майки се оправи. Таня е получила инсулт, има подобрение, голямо подобрение, но все още не помня. Лявата страна, кръка ли, ръката ли, още има нужда да се молим и за нея. За сестра и Мела да се помолим, утре ще я умират пак. Пак? Ами трети път. Трети път. Е, милост Господи, за сестра и Мела. Кръка и... Ами счупен крак е един път. Къде беше счупен крака? На ябълката? Къде беше счупен крака и? Нали крака и жупен? Бедрената кост. Мисля, че бедрената кост. Бедрената кост не е ставата. Не е ставата, а по-надолу. А, по-надолу, тук е чупен. Сега пък това, дето го сага там... Абе, не лошо, неправилно... Пластината сега врязала в куста и затова я боли. Втори път коригират това, което са правили. Са правили. Значи, майстори... Упованието в човеците е тежка работа. Да се молиме и Бог да употреби докторите, да им даде да се концентрира това, което на место там да стане като хората. Кажи се. Искам да предложа една нужда. Имам внучка на 18 години, която е инвалидна количка. Няколко пъти правихме операции. Аз пак се нуждая за операция. Да се молим и за майката, и за бащата. Бог да ги ви посне. Амин. Да се молиме, че тя има много голям страх в нея. Човек да се изтихя. Детето ли? Да. Много голям страх. Еми този страх има нещо окултно, може би. Но е добре, поне една дреха някаква да му се дойде. Да се помаже една дреха на това дете, да облече, за да говорим това дух на страх. Да. Добре. И да се помолим за мене, Бог да ми прости греховете. Амин. Това е много важно. Да. Щото днеска много се карах с мома. Ами ви сега трябва да си искате... И много поръгових. Трябва да си искате прошка един от други. Много е лесно. Трябва да навикнете да искате простими. Съжалявам. Молете си, прости ми. Много е важно да... Абе толкова е лесно, обаче дявола ни заприча и ние се запълваме. Да се гордем. Братко, съжалявам, прости ми. Сестро, съжалявам, прости ми. Абе вижте колко е лесно. Обаче, като се изкарат двама и като се запълнат, а Господ казва, всеки да се повери с брат си и с сестра. Заповед от Бога. Добре, ще се
молиме. Как се казваш ти? Аз се казвам Станка и внучката ми е Станка. Станка. Молиме се за Станка и за детето, за внучката. Молиме се за Станка. Бог да ви даде мир и да промени сърцето на брат ми. За имот ли се карате? Той, да. Е. Той се казва Скриян. Той е имот. И това ми е сестра. Просто било да се родила. Кръщата му е детето? Да. А родителите не са? Как? И родителите са кръстени. Ама не вярват? Вярват, но... Така, те ходят. Иначе да. Вярват. Бог прави много чудеса в нашия дом. И аз вярвам, защото Бог ми даде и самовидение, че тя ще проводи и ми я дава в църква, че ходи. Да, бе. Стъпка и здраве. Да. Добре, Станка. Ще се молим да се изправим. Слава да бъде на името ти, Господи Исусе Христе. Благодарим ти, ти си ни обещал, където двама и трима събрани Твоето име, ти ще бъдеш посред тях със Своя Дух. Ние вярваме, че ти изпрати Святия Дух, който от Отца изхожда, да бъде между нас, да бъде на всяко събрание, където се проповядва Евангелието, където се говорят думите на вечен живот. И ние те молиме, Душе Святи, да не посетиш свише отгоре, Амин. Както посети слушателите в дома на Корнилий, молиме ти и тук да ни посетиш, да ни изпълни със силата си, Душе Святи. Слава да бъде на името ти. Благодариме ти, благодариме ти, славиме ти и те величаваме, Свята Тройце. Молиме ти сега за тези хора. Молиме ти за Стефка, Господи, в Холандия. Тя вярва, че ако нашето събрание се помоли за нея, тя ще бъде и царена. Ти си Бог отблизо и Бог отдалече. И затова сега те молиме, ти си там в Холандия, ти си и тук. В този момент те молиме, Душе Святи, да изпълниш Стефка със силата си и да минеш от темето на главата до пръстите на краката и да и цариш съвършено. И цария, Господи, да чуеме радостни вести, вести, защото те молиме за всички близки и далечни, които са повярвали, които ни слушат. Молиме те, Господи, за Станка. Първо те молиме за внучката. Молиме те да я освободиш от този страх, да я помилваш, да я благословиш, да я цариш и да я опазиш от всяко зло. Молиме те, Господи, за Станка и нейния брат. Ето ти обичаш брат и сестра да живеят мир. Моля ти, ти казваш, братя, да живеят мир. Твоето слово казва, че ти мразиш седем неща и едно от тия седем неща е оня, който се е раздори между братя и сестри. И затова, ако има човек, който се е раздор между Станка и брати, моля те да го изобличи, за да не бъде наказан и да не пострада. А на тех им дай да се смират и да си поискат прошка един от друг. Слава да бъде на името ти. Господи, молиме те за проблема на сестра Йоана. Молиме те, Господи, побързай на помощ за работата й. Господи, ти знаеш какъв е проблема на брат Мирослав. Моля те да го докоснеш сега. Господи, молиме те да изпълниш словото си. Ти си казал, а повярваните ще полагат ръце на болни, болните ще бъдат здрави. Това слово излезнало от Твоите уста да дойде върху брат Мирослав и да изпълни това, което Ти си казал, Господи. Брат Мирослав да бъде здрав, да бъде изцелен. Моля Те, Господи, молиме Те, Душе Святи, и Ти си животворящ дух. И затова Те молим, оживотвори краха му. Оживотвори, Господи, регенерирай костите. Регенерирай ставите. Слава да бъде ли. Моля Те, изпълни го със силата си сега, Душе Святи, и цари го, за да се прослави името Ти в неговия живот. И цари краха му. И цари краха му, Господи, докосни го сега. Дяволе, в името на Отца, Сина и Светия Дух, ти заповядвам да се махаш от крака на брат Мирослав. В името на Исус напускай.
Напускай крака му. Отивай там, където Бог ти оправил място. Господи, молиме те да регенерираш всяка клетка в тялото му. Молиме те, Господи, да го изцелиш съвършено. Ние ти благодариме за изцелението на съпругата му и те молиме и той да бъде изцелен и да се върне в Германия, двамата живи и здрави. Молиме те за дечицата им, Господи, благослови децата им. Ние те молиме за всички деца на България. Господи, молиме те за тая наши управници. Разуми ги децата в България да се кръщават, за да не бъдат, Господи, отстранени от Твоето благословение. Вразуми пастирите по евангелските църкви. Моля те да ги изобличих веднага, когато дръзват да проповядват, че деца не трябва да се кръщават. Изобличавай ги, Господи, защото ето ти казват на апостолите да напречат, а те пречат децата да дойдат при Тебе. Молиме Те, благослови страната ни и народа ни. Господи, ето тук има една дреха и ние Те молиме тази дреха, издигаме я пред Твоя престол. Моля Те, Душе Свати, в името на Исус, освети тази дреха. Освети тази дреха. И когато бъде поставена върху тялото, да се разпръснат всички болестни, зли и нечисти духове. И тази душа да бъде изцелена. Нейното тяло да бъде обновено, възстановено. Господи, милост сега за тия душички, за които ще се молиме сега. За сестра Розалия, нейния дом. Благодариме ти за зарастването на чупеното ведро, но все още ходи с бастуни, затова те молиме и кости, и стави, и мускули, и жили, всичко да бъде възстановено и регенерирано и царено. И цари, и стопи шиповете, и цари, Господи, прещените, премахни артрита и освободи Кристина и дай пълна победа в този християнски дом. Господи на силите, молиме Те, Господи Исусе Христе, за тази бригада от 6 души, които има и роднини на сестра Берка, да ги опазиш, да свършат тая работа, от вас влачище да бъде уреден въпросът там, да бъде очистено пътя за Велинград и те да се приберат живи и здрави момента. Благослови тая бригада и помилвай ги. Молиме Те за Господи, дай мир в душата на нас, брат Тончо, който наврежава времето за училище. Моля Те, Ти промисли да му дадат подходящата работа като учител в някое училище, което той желае. Молиме Те, Господи, в името на Исус, освободи Христо от този демон на епилепсия. Смили се над това момче, Господи, и цари го. Душе на епилепсията в името на Исус, Ти заповядваме да напуснеш духа, душата и тялото му. Господи, ние Те молиме да благословиш родителите, ако той не е кръстен, да го кръстат. Ако не са повярвали, да повярват, за да се спасат душите им. Молиме Те, Господи, отново за сестра Йоана и нейния проблем. Благослови и нейния син Кирил, пази го от всяко зло, помагай му където и да е. Молиме Те, Господи, за освобождаване от нощно изпускане на Михаил и Тодор. Господи, ние Ти благодарим за тия млади момчета и момичета, които Ти изцери от такова изпускане, но веднага стана, когато родителите им искрено се покаяха и свърлиха всички богохулни книги от домовете си. Затова дай същото ревностно покаяние на родителите на тия момчета Михаил и Тодор. Брате и сестри,
нека да се помолиме Бог да и цери от синузит, кашлица и проблемите с щитовидната жлеза. Молиме те, Господи Исусе Христе, за сестра Елия и цери от всички тия проблеми. Молиме те също за нейния съпруг Антонио и цери, Господи, кръста му и премахни болките в кръста и цери и краката му, и болките от краката му да изчезнат. Молиме те за сестра Петранка от Стара Загора, за пълно изцерене на духа, душата и тялото на Петранка. Също те молиме и за Василка, за пълно изцерене на духа, душата и тялото й. Молиме те да се стопи това туморно образование в бъбрека и цери черния дроб. И дай, Господи, пълна победа в живота им да се прослави името Ти. Сега те молиме, Душе Святи, в името на Господ Исус Христос, ела на това наше събрание. Каниме те с Твоята сила да дойдеш и да ни посетиш за сила и огън от небето. Посети ни за сила и огън и изпълни. От Тебето на главите ни до пръстите на краката ни и цери всяка болест и всяка немощ. Молиме те, Господи, премахвай главоболия и царявай очи, и царявай уши, и царявай гърла, и царявай хранопроводи, и царявай панкреаси, и царявай бели дробове, и царявай черни дробове, и царявай жлъчки, и царявай бъбреци, и царявай генетали, и царявай кости, и царявай стави, и царявай мускули, и царявай сухожилия, и царявай кожни заболявани. Господи, слава да бъде името Ти, и царявай душевни заболявани. Благословено да бъде името Ти, Господи, слава Тебе. Господи, слава да бъде името Ти. Молиме Те за нашите роднини, Господи, и царявай ги, благославяй ги, пази ги, разходи ги. Молиме Те за сестра Имела, Господи, трети път и чупат крака. Милост, Господи, ако има наследствена обремененост, покрай всичко с Твоята кръв. Ако има кръвнина, покрай всичко с Твоята кръв. Ако има магиосничества, клетви и прокоби, унищожи ги, разруши ги и освободи съвършено. Господи, помилвай сестра Васка, помилвай и другите брати и сестри, които са там, в този район Искър, бъди с тях. Господи, благослови брат Тодор и неговата дъщеря. Молите за сестра Нина за съвършено изцеление и нейния внук, благослови го, помилвай го, Господи, пази го от всяко зло. Молим те за Емилия, за нейния дом, съпруг, син, дъщеря. Господи, радостинка и нейния дом, слава да бъде името Ти. Молим те за сестра Емилия, другата, и за Лора, съвършено изцеление, пази ги от всяко зло. Молим те за Гинка и нейния дом, за нейните внуци, пази ги и помагай. Милост за сестра Цецка и за Васил, Господи, благослови ги. Молиме те за Антуанет и цери го, благослови го, помилвай го. Помогни го да не се паща на въдицата на тия, Господи, хитреци, които раздават на лево и на десно средства, които след това ги заробват. Ние те молиме и за брат Сашо, Горна Оряховица, освободи го, Господи, също така да се изпълни, да си плати задълженията и да се чувства свободен. Промисли за другарка на Сашо, за другарка на Николай. Моля те да промислиш за живота им. Молиме те, Господи, за брат Юлиан от Благоевград. Опази го, атакува го дявола с неверие и с чувство за вина. И такива братя му праща, които
му говорят неща, които не са библейски и го отклоняват от пътя на вярата. Помогли му да бъде твърд и да стои до край. Благослови брат Панчо и дома му. Благослови брат Христо и неговия дом. Благослови всеки един от нас, Господи, мили от глава на глава. Моля те за тази сестра, моля те за другите сестри, моля те за домовете им, моля те, Господи, за близките им, моля те за сестрата има проблем. Изцери я съвършено и дай мир в душата и, Господи, да чувства мира ти и спокойствието, което ти и даваш. Да не се притеснява, Господи, дали влиза православен храм или в евангелско събрание. Отстрани от нас всеки страх и всяко смущение. Моля те, Господи, помогни и да бъде спокойна. Ето сърцето и се наранява, когато слуша да се говорят против нашите брати и сестри, че са сектанти и еретици. Когато се говори против нашите братя, православни християни, че са номинални и езичници. Господи, тие, които го говорят това, вразумявай ги. Защото ти си умрал и за едните, и за другите, и за третите. Ти си страдал. Помогни ни, Господи, и дай ни сърца, в които да има любов към грешниците, любов към православни, любов към католици, любов към атеисти, любов и към комунисти, които да се обърнат, да се върнат, за да бъдат спасени душите им. Господи, помилвай ни, бъди с нас и ръководи ни, молиме те, Господи, изцери съвършено душите ни, изцери телата ни, изцери, Господи, духовете ни, слава Тебе. Молиме те за България, Господи, смили се на страната ни, опази България от пожари, опази България от катастрофални земетресения, бури, наводнения, които вълнеят по целия свят. Опази страната ни, Господи, и помилвай ни. Молиме те за нашите брати и сестри по целия свят, нашите сънародници, където и са граждани на България. Пази ги, помагай им. Благослови и тия, които са в Кипър, които са в Испания, в Холандия, в Германия. Моля те за сестра Таня в Швейцария. Мария Штурм в Германия, помилвай не и семейството и. Слава да бъде на името ти. Молиме те за брат Николай и семейството му в Сингапур. Господи, там където е пазимо всяко зло. Смили се, Господи, и над нашите брати и сестри в Китай, в Русия. Ето чуваме за големи съживления в Китай, но и пък и наказания. Там бил не е дявола, той изисква кръвта на избитите китайци 70 милиона. Моля те, Господи, благослови нашите брати и сестри в Русия. Нашите брати и сестри в Индия, които ги преследват, гонят в Египет, в Сирия, Сомалия и други страни по света, където избиват твоите деца, твоите чада, Господи. Моля те, прати ангелите си да воюват за тех и да ги пазят. Благослови малката бойка, благослови и голямата бойка, и третата бойка, която идва между нас. Благослови нейния син и цели го съвършено от твоя страх. Господи, помилвай ни. Ето стоим пред Тебе такива, каквито сме. Погледни на нас, Отче Святи, и през кръвта на Исус и благослови ни. И дай сили, и дай, Господи, ревност, и ни дай, предай ни вяра, укрепи надеждата ни, изпълнени с Твоята божествена любов към грешни, към ония, които Те търсят. И помагай ни, и ни давай сили, Господи, да Ти служим с дух и с истина. Ние Те молиме, Господи, за тези хора, които пишат различни книги на тия различни теми. Моля Те да ги пазиш от отклонения, моля Те и мен да ме пазиш, да не се отклонявам нито на лево, нито на дясно. И всички наши брати и сестри, но да вървиме в тесния път,
и да минем в крайна сметка през тесната врата, която се нарича Господ Исус Христос. И да намериме паша, и да намериме вечен живот. И да бъдем там с Теб, Господи Исусе Христе. Нито един от нас да не отсъства на сватбата на вечеря на Агнеца Божия. И там да гледаме Твоята слава. Слава да бъде в името Ти. Алилуя! Алилуя! Слава Тебе, Господи! Молиме Те за братиния в Правен, за сестра Мариана, за Ана, техната дъщеря, и за тези хора, които са болни в Правец, и за Петър, който има проблеми, е болен, и цари го и него, слава Тебе! Господи, милост за нашите брати и сестри православни, за нашите брати и сестри католици, за нашите брати и сестри евангелски християни, помогни ни да живеем в мир и любов, слава да бъде името. И сега желаем да Ти се помолим с молитвите, с които Твоя Син ни е научил, Отче святи и праведни, и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай му нас днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата в веки веков. Амин. Вярвам в един Бог, Отец, Всесвещен Светител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина на Божия, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, не сътворен, един от същите с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свет и Дева Мария и стана човек и бе раздан за нас при Понтия Пилат и страда, и преподреда, и възкръсна в третия ден според писанията, и се възнесе на небесата, и седи отясно на уста, и пак ще дой с слава, да съди живи и мъртви, и царството ще има край, и Дух Святия, Господа, животворящия, който от Отца изпорта и комуто се поклоняваме и ни славяме на радост от Царя и Сина и който е говорил чрез пророците пред нас свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме мое кръщение за отпущаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живота в бъдещия век. Амин. Свети Иоанн Кръстител пише: обръщам се към учените хора. Когато четете книгите, не търсете и неправилно казани думи, а търсете духа на това, което се намира в прочетеното. Това са думи на Свети Иоанн Кръстител. Защото много често някои хора, които не са много образовани, не могат да напишат много литературно правилно някакво изказване, но то може да е много силно. То може да е много силно и да е казано от Святия Дух. Затова не търсете грешки в тия неща, а търсете духа. Грешки в духа, духовни грешки. Брат Юли от Благоевград,
Припомняй се книгата Пътешественик на Джон Банян, че Лукария, така ми се внушава, брат Петре, че Лукария се опитва сега да го вкара, той като тръгна, мина през Златото на Отчаяние. Опитва се Лукария в Златото на Отчаяние, когато тръгна да пътува, да пътува християн. Аз го предупредих, Господ, да го пази. Да може да даде вашето Пътешественик, да я прочете. Аз го не дадох на мен. Аз на Йоланда му дадох, тя беше там на буре на ливада на масата и аз му дадох на него точно първи път като идваш. Той да я чете там и да види, че щом реши един човек да върви Божия път, веднага му казва, си прави пред него и ще дойде от хора, които да му казва. А той беше на масичката, да върши. Аз се върших да спадаме на кино, да имаме в ресторанта, да си пинем. Така за Юми. Господ да го пази от всеки позол. И да го отрави от вярата. Това ми от сърцето. Добра, като при това да ни изпълна Светия Дух, да ни изцеляват, просто доедеха тия натъпки, топли, приятни. Имаше и може да го, така го чувствам, това го изповядвам. За Степка. Степка, ама... Да. Е Холандия, да. А, не, не, Степка е Холандия. За момент виждам някаква така витрина, като някакъв магазин и това тия, тето чистят с едни като перах, чисто от витрина. Почва се чисти стъклото на витрина. Отгоре надолу. Да ви чисти стъклата си. Окото си. Как гледат очите. Как гледа на нещата. Ако окото на човека е здраво, цялото тяло ще бъде здраво. Ако окото гледа криво и търси жена на анапи пред хората, тогава ще има проблем. Сестра Йоанна, има аз тук и в България може да имам, гледал съм ги в техническите новини по Запада, един от грамадни ветрогенератори. Това е един стълб висок, не знам, 50-100 метра и горе имат обикновено са с три перки. Да. Тогава нещо го виждам така в дълъчина, го виждам, мръдна и спре. Нещо му пречи да се върти на този ветрогенератор. Може да ми се може да тръгне. Може да няма вятър. Не знам, аз го за момент го виждам как така. Това че ще се молиме за вятър. И нещо да. По едната вятър беше нещо на трупо, на отходен. Брат Мило, виждам перон на ЖП Гарама, като запустял и на някои место пътни, че си говори, виждам редица от товарни вагони. Аз последният, който е тук, нека да свърша, трябва да се викам този вагон, да не изпадне от релсите, защото нямаше тия пътни. Ала че следва така до перона, като пуст перон за пътнически лад, запустял и паркирани тия товарни вагони е дълга редица. Не мога да седете по-малко за това. Не знам, внушава ми се нещо, някакви стари работи, но... Що са това се? Нещо, което не мога да го разбереме, товарни вагони. Господа, може би имаш още много работа на този свет, трябва да товариш село. Да, може. Ама те са отият за... Те са, брат Петре, от тия конските, тия закритите и не може да се разбере какво има вътре. Кой има със сигурност. Те такива редко вече се виждат от тия там. Моето означава и че има Господ с тези специална работа. Специална работа. Евангелиците пастири, когато са можели за тях да разберат, че нали, трябва да се мешават да търпщат. За момент ясно виждам една фуния, така не мога да разбера цвета като е светло. Фуния, пластмасова фуния. И вече ми се внушава, че трябва да става фуния нещо и ми се навлея в главата. Ма това си мое, само фунията казвам. Да. Може да е нещо друго да отточава. Да разбират, че не решава децата. Ако се наливат, Господ само може да го разбира. Казвам, Господ може да променя сърцето на човека, ако човек реши да го посвоя това. Брат Антонио. Тук ли е? За момент виждам едно... Това бил ли ти си седнал за билото? Ама на бюрото исках да видя какво имам, не разбрах. Едно бюро. Бюрото като началник е бюро. За реално лист, започна се сестра имейла. Ми е много мъжно, като се представя какви болки е това нещо. Тръгнах към сестра Васка и за мен вижда такава във въздуха една... Аз имам такава акумулаторна бормашина. Бормашина с акумулатор вътре. Като че или акумулатор имаше ли го, нямаше ли го. Не знам ли ще мога работи тази бормашина. А стига с бормашините, на тук, какво ли не направихте с това? Ама това вече като тръгна и към сестра Васка, не знам. Ама не, бе, те ще... Стани ще
Да, Боже. Давай, има ли друго? Още преди молитвата има две видения. Едното за Ивана. Миналия път кацна един боен самолет на летището. Сега обаче виждам един боен самолет, стартирали двигатели. Обаче този самолет се намира върху пистата на самолетоносач и е готов да излети. За дечицата на брат Мирослав виждам един тъмнозелен транспортен вертолет, който се издига така във височина, във въздух. Молитвите ми за децата са приятели. Така. За Стефка, която е в Холандия, в каквото повярва, това ще получи. Тя е повярвала. Значи трябва да очаква да получи. Ще молим и Бог ще отговори на молитва. Значи ще го получи. За конфликта между брат и сестра, слънцето да не залязва в греха ви. Спомних си едно такова слово. Не дойде. Зале слънце да не ви забравя. Ако не бъде, да не се гневите брат на сестра. Съжаление. Непростително. Да, брат Мирослав. Значи така виждам една светлина, която излиза от тавана. Силна светлина, като прожектор. Е такъв, такъв цвят, просто го облива, целият е осветен от тази светлина. Аз при молитвата, последните две молитвите усетих, усетих присъствие, усетих при общен, при символ на вярата, особено. За кръщаването на деца. Кръщавайте децата въпреки всички забрани. Така мисля. Да. Защото те се искат да въведат какви ли не неща, какви ли не закони, нови социални закони, покрита Истанбулска конвенция, какво ли не. Искат да дават децата на други хора, само заради някакви малки прегрешения. Но Господ няма да остави нечестивия закон да действа. Ето вика народа, Господ ще ги насмете тия, дето искат да объркат децата на България, ако се може. Да. Укрепването на пътя там, при Велинград, Господна е земята и всичко, което е в нея. Дух на епилепсия. Виждам един прилеп, лети. Дух. За Антуанет виждам една златна рибка, която плува. И отгоре се спуска една кука, която е готова да я закачи. Или той се явява златна рибка, която бива хващана. За Бойка. Виждам една фадрома, която се е качила на тротуара, дигнала е легена и е готова да почне да й руши жилището. Малката Бойка. Малката. Да. Това е. А, брат Антон, благодаря. Сега, като се молихме, за брат Мирослав. Него го виждам. Стои и навива той като някакъв пергамент. И така и го върти, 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 върти и навива, и навива, и навива и това е. И ти като почна да гониш този дух на рак, виждам една консервна кутия, обаче празна, нали? Изрезен капака. Дигнат и в консервната кутия празна. Надяваме се това, което се е събрало там, ще е да прави. Аз ми реши навивам малко така в мислите. И в мислите, да, и аз имам такова. В мислите си говорим аз така, аз съм болен, аз така. Е,
изповядал съм си, но и все пак да ти... Когато ти е това в ума, болен съм, това нали, може да ти гости. Това е също. А още от миналия понеделник, искам да те попитам, извинявай, че ти говоря на ти. Има ли някой човек, който волно или неволно да си го ощетил по някакъв начин? Възможно. Това не си ми стои от миналия пърде, когато го видях, че коси с една косачка трева на така моторна малка косачка. И ходи. И това не си ми дойде. Не знам, от Бога ли не е ли, разсъждавайте, па и това е човек. Имаше един брат дойде от... Но... Дойде, просто дойде при нас, помогнахме го там, даже една работа намерих, заедно работихме, но не си бех взел парите, трябваше да плащам и данъци, а той искаше да си вземе неговото. Бях му обещал някаква сума, но не можах да му я дам, понеже аз не бех взел парите. Не ставаше просто, ставаше просто за 200-300 евро такива суми. Но е възможно, това е било, не е съзнателно. Така ми е, съзнателно. Трябва да се обадам. Да не си обещал нещо, пред да си излезнал дома от устата ти, че нещо ще дадеш някъде нещо и да не си го изпълнил. Възможно е, възможно е. Примерно преди много години беше се помолил, ако заплатата ми стане 2000 лева, примерно да му дам десятък. Ама това е преди много години. Е, това е, няма значение при много години. Ама... Да, не ми е ставал в България 2000 заплатата. Не знам, ти знаеш по-добре, съжалявам, че... Не, аз ще се замисля, да. Не го отричам. Това се дава, за да се замислиш и да кажеш, че съгреши. Не го отричам. За Иоанна, за нейната работа, гледам, аз гледам, една бомболечка голема, черна, ходи. Ама бързо ходи. И аз едно хода след нея, разбираш ли, да видя къде отива. Тъка, ръка, тъка, тъка, спре, излете нагоре. Една черна бомболечка, като бръмърли, какво е? Да се маха това. И за дрехата, където се моли тя на Ели, виждам я нея с шал, така, обаче шала минало тук и преметна през рамо. Това е. Така, както за мен. Ето така, нали смисъл шал, подобен цвят, не същия. И така преметна. Може би трябва да паниш тук гърлото. Може би в активното пиво трябва да го пази. Да. За Иоанна, от въздуха поглед към пристанище с келове, част от него виждам е кръстовидно пристанище. Не знам къде е това. От там може да се получи отговор за... От пристанището да дойде отговор. Пристанищен град. Такива керове, които са, аз виждам трите клона разпределени, може би нататък има, защото трябва да е от към сушата нещо. Може да поискат оттатък океана. А другото е за децата, когато се моля. За децата едни криле, обаче прозрачни криле в така светлина, в предната част, където се събират крилете, нещо многоцветно. Малко ми заприлича на насекомо, обаче особено е такова, не знам какво е. Но крилете прозрачни, такива големи, огромни. Това е Боже да са криле на Архангел, да ги пази колкото. Брат Петре, забрах да кажа, не знам дали усетихте, но Божия дух беше тук. Имаш. Божия дух беше тук. Божия дух беше тук. Имаш. Еми добре. Брат Петре, извинявай, че аз накрая дойдох. Молихме за теб. Да, чух, благодаря за молитвата. Обаче обещах на две жени да кажа, да се предложа за молитва, защото са болни. Едната е Илина и утре и предстои операция. Как се казва? Илина, дето си ходил да се молиш и се открили бучка на другата гърда. А на една Жасмина пък нещо има много силни болки в гърба
и се им правили нещо изследване, явно ядерна магнитна резонанс. Да. И също... Елате тук сега с детето. Ето го детенце. Господи, виждаме при Тебе с това дете, всеки ще ви стигнеш. Виждаме, за да ни благословиш. Амин. Което дете ти благословиш, то ще бъде благословено. Амин, Господи. Музиканте, молиме те, да изсипеш Святия Дух върху него и да го очистиш. И да го осветиш, да го поросиш хората, и да упростиш всички наследствени обременени, наследствени проблеми, правните закони, ако има върху Кристина Търнина, да я унищожиш. Амин. Ако срещу Кристина си изморени клетки, отпусти и сравнини, издалечни и врагове на нейния род, тези клетки да бъдат разрушени. Тези клетки да бъдат разрушени, унищожени. Амин. Болезни души, в името на Господ Исус Христос и заповядва да напусне и духа душата и тялото на Христина. От където и да си дошъл, както и да си дошъл, в името на Отца, Сина и Святия Дух и заповядва да напуснеш тялото на Христина, да я освободиш, да освободиш душистите, да освободиш душата и Святина и Бога. Господи, моля те да го пазиш съвършено, всички болести, дни, чисти духа, напуснете тялото на Кристина. Идете там, където Бог му даде място, да не намери с дух на сила, Бог, на себе контрол. Моля те, Господи, за съвършено хармонично, хармонично израстване това дете да бъде здраво, силно и живо в името на Господ Исус Христос. Амин. Амин. Като се моли началото, една лодка като кану, обаче така имаше и вълни. Не виждам лодката, кой има. И както, нали, някакси водата беше така, изведнъж от водата се образува нещо като динозавър. От водата, от струята, някакси като динозавър излезе. И ми идва, нали, смисъл, детето гледаме такива разни динозаври, такива неща, дрешки. Дума ли такива билни? Динозаври, вампири. Дрех с такива кати. Динозавърчета. Има ли такива играчки? Играчки няма. Не, тя момичета, момичета с по-кукли. Некви кукери, некви такива, какви беха другите там? Такива подобни. Конджури. Караконджури. Караконджури, вампири, това сами. Такива приказки, да нема нещо. Защото ние ги читаме за Хари Потър. Хари Потър съм го гледала веднъж сам. Хари Потър съм го гледала с една приятелка веднъж. Ама поддържаваш ли го, направиш никакви номера като Хари Потър? Не. Добре. Господи, молиме те за тия две жени, които Бойка предложи на едната и ти операция на гърдата, другата има болки в гръбначницата, от гръбнака. Ние те молиме тези жени да ги погледнеш и да ги помилваш, да ги благословиш и да ги изцелиш. Смили се за тях, молиме те и за други наши брати и сестри, ако в този момент или в утрешния ден предстоят операции, ние те молиме да бъдеш с лекарите и да им помагаш операциите да бъдат сполучливи. Те молиме ти да оперираш Душе Святи, защото твоите безкръвни операции са сигурни и са съвършени. Амин.
И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, Амин. С домовете ни, Амин. С родовете ни, Амин. С църквите ни, Амин. С децата на България Амин. И с църквата на Господ Исус Христос в целия свят, Амин. Сега и до века. Амин. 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 Тези жени е тази Библия такава по стойката. Имат ли Библии, четат ли, вярват ли?